БГ и сега ще играем на Майнкрафт. Ще си направим сървър. Така. Survival, normal. Както се кръсти, ще го кръстя YouTube. Така. Слизаме. Ще спра на пауза и после като се заради света ще се върна. Върнахме се и сега да посъберем малко дърво. А докато събираме дърво ще ви разкажа няколко неща свързани с мен. Първо казвам се Станислав Пламенов Димитров, бят Козлодуй съм. Уча в средно училище Христо Ботев, град Козлодуй, вече казах. И така. Само да вземем това дърво и ще си направя една брадва и един меч. Така. И сега пръчки. Един меч. И една брадва. И сега още малко така ще съберем доста дърво. Дървото никога не е в изличие. Така. Ще обсъдим с клиповете нещата, защото ако не съм в настроение за клип, няма да правя в клип. Ако съм в настроение за клип, ще правя. И така. Много красенце. Видях едно там. Ето го. Сега ще го убием. Ето те. Така, две пържоли. Да съберем още малко дърво. Отдолу пишете в коментарите какви игри искате да играя. Мога да играя всякакви игри. Предлагайте и аз ще си помисля. Така. Това ще ни стигне и сега да намерим някакво хубаво място за къща. Тук е добре. Има и мина. Така че да си направим черни дъски. Доста направих. И така. Сега, докато направя къщата, ще спра на пауза и после ще се върнем. Здравейте хора, върнахме се и ето какво направих. Не е чак толкова особено, но ще направим още. Да убия само тази кокошчица. Така. И онзи. Той изрече само мря. Дадем път. Нищо става. Периодът е такъв, че
и взимаш храна и умираш. Така. Сега ще отида първо да вземам дърво, още малко, защото за направата на тази къща е нужно дърво. Аз вече я направих, но просто дървото е хубаво. Какво правиш, човек? Как е живота? Вече ти не знаеш как е живота. Така, влизаме в къщата. Вот. Окей, трябва да внимавам. Тук така. Ще си направим кирчица. Кирчицата винаги е от полза. И сега да отидем да покопаем. Да си вземем такова камък. Първо да убием това прасенце. Не ми бягай. Благодаря. 2 пържолки, вече имам 6. Може да имам вече 8. Само да убия това прасенце и имам 8. Пам-пам! Вече имам 7 пържоли. Това е слабо. Прасе. Така. Лава. Тук ще си... Така малко ще си покопая. Камъка никога не е в излишие. Винаги камъка е добър. Така. След като взехме малко камък, да се съсредоточим към тази кравичка. Даже 2 има. Две кожа. Може да си направя броня. Скоро съм добил този. Тази да има само пържоли. И да си направя една печка. Да си опека малко дърво, да си направя малко кол и отивам да експлорирам пещерата. Така, една печица. Тук. Но първо ще си опека месо, защото съм гладен. Вижда се. Няма една буча. Така. Сега малко да ядем. И да сменим това, защото вчера не ми достигна. И така. Мисля да приключвам този клип. Мисля почти всеки ден да качвам клипове. Ако искате да предложите някаква игра да играя, може да пишете в коментарите. И чао!